Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Идват минутите, в които ще си поговорим за вярата, онази истинска вяра, която не е показна, не е плакатна, не е непременно свързана с масовост и с повтарящ ритуал, а е вярата вътре в нас, вярата на всеки в неговия Господ. Днес е Велики понеделник, начало на Страстната седмица, а на вчерашната Цветница като християнски празник хората показаха, че наистина молитвата е част от нашата същност и мнозинството от българите отправяха своите молитви в своето лично пространство. Не само защото такъв беше призива на националния оперативен щаб заради епидемията от коронавирус, а може би и защото това е най-истинското усещане. Носиш вярата в себе си и я изповядваш в най-интимните си кътчета. Сега наш събеседник ще бъде отец Ангел Ангелов, предстоятел на Столичната църква Света София. С него ще си говорим за това вътрешно озарение, което ни носят великденските празници. Добър ден, отче Ангелов! Здравейте, добър ден на вашите зрители! Какво настроение, какво усещане носи една неописуема страстна седмица? Тя е неописуема, защото за първи път в историята на човечеството храмовете са особена територия. Те не са затворени в България, но препоръките са да се ограничава посещаемостта, за да се съхрани здравето и живота на хората. В каква ситуация сте поставени вие, духовниците? Как се чувствате? Няма да скрия, че наистина е нещо странно, защото тази 40-ница въобще, този велик пост е нещо много по-различно от това, което беше преди. Но това ни най-малко не ни отчаива. Разбира се, ние сме в храмовете и вършим това, което трябва да правим, т.е. да се молим. И мисля, че в тези дни, когато сме изправени пред една такава трагедия, онова, което трябва да правим, е това да призоваваме чрез молитва, колкото е възможно по-бързо и по-бързо да отмине именно това извънредно положение и отново да се върнем в оня живот, който познаваме. Ще донесе ли на българите тази ситуация, в която сме поставени, някакво ново качество, нова способност да се докосват до Бога? Много ми се иска, защото тези дни са особено мистични. Да не говорим за Страстната седмица, дни на покаянието. И сега всички ние изживяваме по-своему. Даже бих казал, че сегашните празници са далеч по-мистично от това, което сме преживявали предишните години. Може би с голяма сила изпитваме това, което трябваше да осъзнаваме през времето, да разбираме за какво именно е дошъл Христос и как може да примирим те противоположности на обещаното от Него и това, което става в този свят. Можем да си ги задаваме постоянно тези въпроси и чрез вярата да откриваме отговорите. Но все си мисля, че човек ще се промени, т.е. по някакъв начин ще остане тая дръскотина в паметта ни и че следващия живот, който предстои пред нас, следващите дни, наистина ще бъдат съсредоточени не единствено само към материалното, а ще отворим сърцата си за духовното, защото в последно време наистина забравихме за него. Изключително красив израз употребявате, сякаш сте стъпил на
гребена на времето и разговаряме десетилетия, ако не и огромен период по-късно след тази драма, която вие определяте като да остане като дръскотина на времето. Това наистина е много красиво, ако си го представим, и много оптимистично. Аз обаче бих искал да ви върна към нещо, което така изразихте като разсъждения. Много сериозно ли е разминаването между обещаваното от Христос и реалността? А ако всъщност става дума за едно и също нещо, но още не сме го разбрали? О, да. Много сериозно е разминаването. Става въпрос за смъртта. Бог ни обещава безсмъртие и същото време виждаме смъртта, че властва, и то с огромна сила на тая земя. Ето това е най-трудното, и това е истинската вяра. Тогава, когато можеш да ги примириш всички тези неща. Защото ние живееме в долината на смъртната сянка. Виждаме е тая смърт, тя е реалност и пред нас. Но чрез вярата именно можем да превъзмогнем всичко това и да живеем в един свят, дори със смъртта, успокоени чрез вярата си в надеждата за вечността. Но смъртта, това е края на тленното, а Бог просто дава обещание за безсмъртие на нетленното, на духа, на това, което е сътвореното от човека и от неговия дух, и то наистина е безсмъртно. Да, така е, вярно е, но не забравяме най-важното. Щом е Бог, той дава винаги в пълнота. Така че това е абсурдно да християнството, защото наред с безсмъртието на човешката душа, което може да откриеме по прекрасен начин още в античната философия, да кажем един Федон на Платон, до Сократ с такава яснота изказва безсмъртието на човешката душа. Но Бог дава в пълнота и чрез той абсурд, защото той въздига не само духа си, не възкръсна единствено само с душата си, но възкръсна с тялото. Даде на тая материалност, божественост и въздигна това човешко тяло, поставяйки го от ясната страна на Бога. Ето с този абсурд много трудно се примиряваме. Добре. Така, ако погледнем този велик ден, който предстои, това отбелязване на Възкресение Христово в условията, в които е поставено човечеството, ще ни донесе ли нов знак? И какъв знак ще бъде това? Знаеш ли, винаги искам да видя доброто, дори в най-лошото, което сме поставени. Този Великден наистина е необикновен. И в предишните години, като си спомня какво беше това бързане, търсене на материалното, стремежа към материалната трапеза, разбирането на Великден единствено само събиране с приятели около тая материална трапеза и ходенето на църква едва ли не като изживяване на някакъв ритуал, без да влеземе в мистиката на тая църква, сега си мисля, че точно това време ще покаже обратното. Ние можем да потърсим мистиката сега. И дори вкъщи. Останали сами. Отворили Евангелието, защо не? Прочитайки даден псалом от Стария Завет, или въобще въздеси сърцата си към Бога, то той Великден ще бъде наистина истинският. Онзи, който ще отвори пред нас в най-другата перспектива. Христос е подал своята ръка. Просто ние трябва да достигнем до Него. Знаете ли, когато ни спускате в дълбините на мистиката, пред нас възниква един голям въпрос, голям проблем. Всички ли носим сетива, за да можем да се докоснем до мистиката и да я открием? Не сме ли всъщност
няколко поколения разклатени, разлюляни, дезориентирани, за които мистиката е абстрактна, чужда дума. И това е вярно. Много години минаха, когато, да кажем, воинствен атеизъм властваше. Но съм убеден в едно, че всяко едно човешко сърце, дори и на най-закоравелен, онзи, който няма милост в себе си, винаги може да се отвори за любовта. Няма човек, който да не обича. Да бъде лишен от това чувство. Стигала от нас зависи всичко. Ако протегнем ръце към него, ако направим всичко възможно, че в този свят да усети радостта от това да бъдеш обичан и да обичаш, винаги ще се достигнеш, ще достигнеш до тая мистика. Възможно е, всичко е възможно. Може би всеки има своя път и време, с които достига до мистичното и до вечното, но в нашия забързан, обременен с материалност и свят, мистичното просто неизбежно се е превърнало в част от ритуалното, в част от преходното, от свързаното с конкретни празници и отбелязвания. Малцина се замислят върху понятието мистика като пространство, като обем. Необятна ли е мистиката, отче? Не мога да отговоря на този въпрос. Аз не съм стигнал границата на мистиката, защото колкото и да се доближаваш до това да проникнеш в незнайното, то става все по-голямо и по-голямо. Може би да е, носи идеята на необятно, защото той е свързан с Бога, а той наистина във вечността си е необятен. Но сега не бързаме чак толкова много. Този свят сега, тези дни, пък това показва да не бързаме чак толкова. А какво показват тези дни? Ако ние не бързаме чак толкова много, къде отиваме? Какво се опитваме да постигнем като баланс между духа и материята точно през тези дни? Аз мисля, че нещичко много постигнахме през тези дни, защото преди това помежду си говорихме, за нас българите, един други го, че сме изключително дисциплинирани хора, на които не може да се разчита, но ето, показва се сега, че не е точно така. Друго ме притеснява най-много, че просто бързо забравяме. И че ще изминат дните, а вярвам в това, ще дойдат пак у нея времена, щастието отново ще е сред нас, страха по някакъв начин ще изчезне от нас и тогава ще забравим за тези дни. Отново почва това препускане. Но както казах до сега, тая дръскотина, която ще остане в паметта ни, няма начин от време на време да ни напомня именно за това, че не е най-важното да притежаваш последният марка телефон и това препускане в изграждане на някаква иерархия, в която си навлязал, а че по-важното е да разбереш, че онзи, който е до теб, те обича и че ти силно обичаш, и че семейството се гради върху тази обич и че ние затова сме призвани хората да обичаме един други. Пак ще използвам този ваш прекрасен израз за дръскотината на времето. Знаете ли, тя ще бъде дръскотина във времето след поколения. Това ще бъде зарасналата бразда или бездна, каквато в момента изглежда тази трагедия в днешното време. Когато минат време след време, няколко поколения, тя ще стане наистина дръскотина. Ще прилича на зараснала бездна,
което е всъщност дръскотината във времето. Няма ли опасност това, че актуалната бездна във времето днес да ни погълне? Ами, тя опасност винаги остава. Тя винаги в човешката история. Назад обърнем ли се, ще видим тая бездна. И тук не става въпрос за век или два. Въобще, откакто разумното човечество поема по своя път, неизбежно бездната стои с него. Нищо ново няма. Един дълбоко неканоничен, нерелигиозен въпрос. Тази трагедия, в която е поставено човечеството, няма ли да се превърне в един наистина сериозен повод католицизма и източното православие да погледнат с открити погледи един към друг и да си протегнат ръка, така че най-сетне вярата да се върне към общото и русло? Аз бих казал не само тези две деноминации в християнството, още съответно и значително по-късната появила се в лицето на протестантските църкви. Ами, може би идва времето, рано или късно, когато трябва да се седнем, разбира се, такива разговори вече има, където да се изгладят всички онези канонични проблеми между църквите, и от тук нататък в тая една вяра, в този символ на вярата, който е изкован далеч-далеч във времето, именно по този начин всички ние да бъдем Христови, защото това е цената, която искаме, да бъдем Христови, да поставим в нас, в нашата сърца Христос и навсякъде да показваме едно, че обичаме, защото това е важното. Като си говорим така, и аз самия се потапям в нашия разговор и си казвам, да, това е вяра. Вяра и изведнъж, като се сепна и си казвам, но църквата е също така администрация, там където има администрация, има църковна бюрокрация. Пречи ли много църковната бюрокрация на това, което вие току-що казвате, възможно истинско сближаване, процес на единение? Всяка една бюрокрация пречи. Но ето, 2000 години тази бюрокрация в църквата, тя съществува и църквата върви заедно с нея. Мисля, че с течение на времето все повече и повече вярата оная, която превзема. Защото църквата също изживява своите възраждания. Да кажем, всичко това, което сега се говори в църквата като богословия, можем спокойно да кажем, че преди 40 години въобще не ставаше и дума за това. Или това връщане към светоотеческото богословие спрямо тази патристика. Спомняте си, че ние говорихме веднъж с вас, когато една книга предлагахме, да, във вашето предаване. Така че вярно е това. Но вследствие на всичките тези възраждания, постоянни, които стават в църквата, бюрокрацията ще отстъпи постепенно със своята мощ. Много ми се иска наистина да е така и вярата да се окаже много по-силна и по-победна от бюрокрацията. Благодаря ви, отец Ангел Ангелов, беше наш събеседник в телефонния ни разговор за вътрешното озарение на великденските празници. Сега отиваме към новините на телевизия Европа.